И здравейте хора, аз съм PC Gamer и днес реших да ви покажа едно видео, което от заглавието може би се сещате. Как да забързаме компа до 90%. До. Значи на мене им се забързва до 90%, на вас не знам как се забърза. Значи, ще ви покажа три начина да го забързате и аз ги комбинирам и трите. И става доста бързичък моя. Значи първия е да напишете run и да напишете prefetch. Долу в писанието ще оставя. Тако и тези всичките файлове ги триете, защото за нищо не трябва, за игри, за апгрейди, за абсолютно нищо. Другия е с refresh и третия е с disk cleaner. Всеки го знае. И сега да покажа как ги комбинирам и моя комп става уникално бърз. Значи, почвам с ръна. Трия на файловете. И от кошчето. И три пъти рефреш. Оттам отивам на диск. Там, какво беше, че го забравях. И трябва да го изчакаме. Така обаче ти много бавно трябва да се изчака някакви файлове да проверя. Някакви видите един сега в момента ми се игрите. Почнах да играя League of Legends, стори ми се якичка и доста яка. На 7 ниво съм вече, от 2 дена играя. Сега тук чакаме. Ей, каква е сработна идея, днеска може да снимам на League of Legends. Може. Кликчето ще е дълго, да не ви хареса. Привъртаме Call of Duty World at War. Minecraft, Farha. И нямам търпение да излей Формула 1 от 2015 да снимам на нея с вулана ми. Може да направя едно ревю на него някога. Ай, ако толкова зареждаш, не мога да разбера. Ето като ви направи не ви забил, просто стои на едно място. И сега веднъж се отвори прозорец. Да кажа, или в този клип да го кажа. Сега ще купувам VGA адаптер, VGA кабел и ще правя лайв стримове. Ето тук сега като дойте. Тук ви изписва колко там какъв капацитет, мегабайт или гигабайт ще ви изтри. И те изтри маркират всичко, това някакво важно да ви изтри. И те го маркират 6 нещо. Мой да гледате, че е малко ми доста и забърза комп. Значи за лайв стрима почвам, ще правя лайв стрима и сега само да пуснат в Emac един адаптер, аз пак ги помолях, защото те го махнаха преди един ден. И казаха да следя сайта им, ще го пуснат. Сега чакам да го пуснат и да ги купя тия двете неща. Имам втори екран. И тъй. Тъй, сега като изтрите файловете, пак два пъти рефреш. Или три пъти за най-сигурно. И компа на мен, го гледайте, ми е забързан. Много. Така вече това зарежда заради по-бавния интернет, но не е идеално. И сега ако някой игра пуснете, ще върви перфект. Нали, ако изселите някаква, дете искам да гледам характеристика, няма да ви тръгнем. Ами, добре хора, това ще е днешния клип. Ако клипът ви е харесал, задължително пройте това забързане на компа. Струва се. И да не забравя, това го правите всеки ден, за да поддържате компа, защото, например,
Това за махането на тия файлове, дето ги изтривам. Компютъра ви, като направите трипче и се пристрастява, и после ако знаете какъв баян става и като ги изтрите става 1000, много бърз. И затова го правите всеки ден, защото компютъра се пристрастява, и ако някой ден почне да ви цепи, да знаете, че от това, като ги изтрите става пак уникално бърз. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и повече няма какво да ви кажа в този клип и чао!